Стрелец глава! Габо, удрата не прякне. Може да стреляш оттам? Доверете се на Габо. Много странно решение, Фернандо, не разбирам. Пазете ги! Рики искаше да започне отиграването, но Габо го отпрати. Иска да играе сам. Дали ще стреля директно? Може би не. Лоренсо, най-добрият играч с глава на Соколите, застана на стената, но как ще играе с глава? Признавам, че нищо не разбирам, Фернандо. Аз също, честно казано. Мисля, че това е някаква грешка. Ако отбележат гол, съдията няма да го признае и ще загубят уникален шанс да спечелят матча. Гол! Браво, Соколи! Браво, Габо! Какъв гол, а?